особено там, където става дума за експорт. Има малки фирми, където хората получават заплати и възнаграждения, повече от заплата, защото има и бонуси, и всякакви други неща, които са сравними с тези в Европа. Казахте обаче малки фирми, това е ключовата дума. Малки фирми, малко хора работят вътре, какъв процент е това от общия? Ами не, като казах малки фирми, не непременно малки фирми, понякога не знам какъв процент са, може би не са голями, но има и големи фирми, да не споменам пак, да ви го обявя. Господин Лозанов, да споменаваме. Има и големи фирми с няколко хиляди служители в IT, примерно, сектора, които получават заплати напълно съизмерими с това, което биха получавали тези хора, които работят навънка, което ги кара да седат тук. Така че нека да не генерализираме и нека другото нещо, което да направим, Дянков е бил виновен, той е бил виновен. Точно за Дянков си мислех в момента, господин Капарцумян, защото той наскоро каза на въпрос, всъщност българите живеят ли по-добре в сравнение с преди 3 години. Неговият отговор беше, те си мислят, че не живеят по-добре, обаче фактите показват, че живеят по-добре. И сега от тогава се чудя да му вярвам ли, да не му ли вярвам, въобще психология ли е това? Вижте, момчето може би не е умел политик. Важното Челси е книжките, Челси е книжките и разбира се, това, което трябва да му признаем, защото това му е основната работа, да не изпусне бюджета в някакви свръхразходи. Разбира се, той похарчи значителна част от държавния резервите на държавата, но те са трупани в добри години за лоши години. Като му се е паднало да управлява в лоши години, харчи. Харчи, той си намира оправдание в това нещо, но пак казвам, не може един и двама души, които са министри или министър-председател, да бъде отговорен за всичко и всички. Дори те да искат политически да се позиционират така, не го взимайте на сериозно. Значи, те имат работа с парите на данъкоплатците да ни позволят публичните системи да работят, да построят някой днеска един строи магистрали, утре предишните купуваха влакове, деца не ги плащаме и така нататък. Тези неща трябва да се балансират. Нито пък преди изборите някой ще занули сметките на държавата, за да може следващото правителство, което и да е то, да почне от нулата. Така че просто трябва да има една приемственост, трябва да имаме няколко национални консенсуса, образование, здравеопазване. Консенсус по какво? Консенсус по реформите? Къде искаме да отидем и че трябва да ги реформираме най-после. Или поне да почнем реформите, защото, да ви кажа, знаете ли защо не се случват реформи? Не знам. Защото имам някакви отговори, те са опасни, те са рискови за рейтинги. Незабавният политически ефект от всяка реформа е всъщност политическа смърт. Затова, знаете какво стана, аз съм бил правителство на господин Костов на СДС, знаете, направиха се драматични реформи, които всъщност намалиха популярността на хората, които ги направиха до положение да бъдат извън възможността да продължат да управляват и следващите получиха доста реформирано и добро наследство. Тогава първо не само реформите доведоха до отлив на доверие, много подозрения в корупция, начинът, по който се правеше приватизацията. Ето първа страница Кремиков си връща 0 лева на държавата вестник Трудне. Подозрение в корупция е точно подозрение в корупция. Защото в крайна сметка говориме основните купувачи бяха хора, които са си получили парите по един или друг начин, или с принадлежност към службите, или с принадлежност към Българската комунистическа партия, или с комбинация от две. И същите хора след това, които са били купувачите, пищат за корупция и за разграбване и за не знам. Нали, парадоксално е. Така, но и друго исках да кажа. Да сте чули някаква кооперация от професорите в университета или учителите от тези кое си училище да са си купили нещо от приватизация? Разбира се, те не могат да участват в тази игра. Тогава. Да, излишно е дори да го коментирам. Но и друго исках да кажа, че в крайна сметка, поправете ме ако греша, но правителството на Иван Костов беше първото, което изкара мандата си до край. Да, не взе втори мандат, но завърши един успешен мандат. Т.е. реформите, колкото и да е висока цената, все пак
Все някой трябва да я плати в името на реформата. Да, по голяма степен и заради това, че системите на държавата бяха така разбити 1997 година, че освен да правиш реформи, друго не ти остава. Това е така наречената креативна деструкция. Ще го обясна популярно. Индустриите на Япония и Германия стават най-модерните през 50-те и 60-те години на 20 век, просто защото някой беше бомбардирал старите. И новите, които са построите на тяхно место, са били супер модерни за това време. Това е креативната деструкция, много тъжен и много болезнен начин за растеж, до което не бива да се докарваме в скоро време. Да се върнем към бедността. Вчера четох един интересен анализ на Любослава Русева, която цитираше полски публицист на базата на опита си в африкански държави. Той стига до извода, че всъщност най-лесно управляват правителства, които поддържат средно ниво на бедност. Може би е малко конспиративна тази теория, но нека да говорим за полуглавното куче, защото да го прехраниш, то става зеливо, ако го отваеш главно ще те хапа и така. В същото време пък народът да не е прекалено гладен, за да не е способен на резки движения. Много хора си го мислят. Това е много елементарно. Това пак предполага скритото мислене, че някой конспиративно дирижира от някъде успеха и благосъстоянието на хората. Няма такова живот. Вижте, България са отворени граници от 30 години. Тези, които нямат сили да се борят с тази агресивна среда, не са тук. Тези, които са останали тук, вместо да се оплакват, трябва да помагат на промените, да се стремат към промените, да ги предизвикват, да участват. Така че тази работа с оплакването не е на мода вече. Тази работа с оплакването, ама какво да е? Защо да ги е носил? Защото тази теория има хора, които наистина са в безизходица, те не са малко част. Представете се на място на една майка, която трябва да отгледа детето си с 240 лева. Знам какво ще кажа, да се върне на работа, но конкретните ситуации не винаги са толкова... Сигурно има ситуации, но разберете, че в основата на тези ситуации лежи пасивността. Лежи липсата на амбиция, лежи липсата на стремеж да се усъвършенстваме, да научиме нещо, да получиме по-добра работа, да се преместим от точка А в точка Б, да непременно в чужбина. Може да отидем от село Горно Долнище в един по-голям град или да отидем от големия град в някое село, където да обработваме някакви земи или да гледаме малини или да Бог знае. Пак казвам, предприемчивостта е това, което ще ни измъкне, колкото и да не ви харесва, дами и господа, тази сутрин, не само тази сутрин, предприемчивостта. Желанието да поемем риск, да направим нещо, да научим нещо, да предприемем в широкия смисъл на думата едно усилие в образованието, едно усилие в придобиването на умения, едно усилие в рискуването на някакви средства, за да направим бизнес. И ако всичко това не ви се отдава, просто да намерите работодателя, който плаща най-добре. Добре. Дайте да видим сега обаче какво държавата добавя към нашите усилия. Проследихте ли дискусиите около бюджета за следващата година? Да ви кажа честно, разбира се, това ме интересува, но нека да си кажа повърхностно. Не, детайли. Да. Нямаше и кой знае каква дискусия. Между другото, аз бих помолила колегите сега да видим всъщност най-разгорещената част от дискусията. Тази част, която попадна в централните емисии, как също си изглеждаше? Въпросът не е да му се сърди някой, що би оказал пиян. Това да кажем... Вижте, че стана основен проблем в залата. Това е малък грях спрямо примерно начина, по който българските бюджети се правят. Това не е само от Дянков. Те не са много прозрачни. Не може много да разбереш. Когато ги чете, човек не може да разбере Бог знае колко. И в този случай ли е така? До голяма степен, да, но те така си върват. Дискрецията на чиновника да харчи пари в България или на политика да харчи пари доста голяма. Защо са непрозрачни? Стават се някакви депа, където се складират някакви неща. Сега в предизборна година. Да, но нека да не само в предизборна година, във всякаква година, и то е нормално, когато това не са скрити пари, това са и така наукообразно се казват буфери или нещо друго. Прави си сметката, ако това не стане така, по-дългосрочни неща, по-важни неща, които ние трябва да изискваме от собствените политици. Въпросът обаче, че ние не можем да се ориентираме, защото ако слушаш БСП от едната страна, ако слушаш ГЕРБ от другата страна, трябва така твърдо да е